по какъв начин работи менталната магия и как тя се среща постоянно в нашето ежедневие. Сега ще ви разкажа един случай от моята практика, който е един от случаите, в които се срещам всеки ден при моите клиенти, които идват при мен и търсят помощ от мен. Едно момиче идва при мен, тя изключително много качва снимки в социалните мрежи, в Instagram, в Facebook, в TikTok. Тя е богато момиче, което постоянно пътува, разполага с много средства, има фирма за яхти под наем, които дава в Гърция. И нейният случай е такъв, че постоянно, когато качва снимки и тези вълшебни преживявания, които е по почивки и по екскурзии в Гърция, когато е в мястото, където дават нейните яхти под наем, след това се чувства изключително зле. Именно това е част от менталната магия, когато хората наблюдават тези снимки, тези клипове, тези вълшебни преживявания, как хората завиждат и кълнат. Тя ми сподели, че веднъж, когато е излезнала в сутринта от нейната къща, отишла да тренира, отишла е на фитнес, се засича с комшийка, която е живеела до нейната къща, и комшийката започнала да й разправя как някакви проблеми, които се случвали в къщата, имало някакви кучета бездомни, как дошли нещо да ги опойват, такова. И момичето й казва: виж, аз отивам да тренирам, не ме интересуват тези неща, нали, пожелала и приятен ден. Но комшийката казала: ти пък колко си надута, как не те интересуват въобще тия работи, гледа само собствените си неща. И казва: от тогава целият ден ми беше много зле, щяла е да си удари колата, докато отиде на фитнес, там е получила някаква травма, докато е дигала някакви леки тежести или нещо такова, е получила разтежение. И защо се е получило това? Ами това се е получило, защото това е точно ментална магия, която нейната комшийка изпраща в злобата и в яда си, и може би и в завистта си, как тя не е обърнала внимание, просто е пренебрегнала това, което иска да й каже тази зла комшийка, и всичкото това нещо се връхлита върху момичето, което е потърпевшо. Така че менталната магия, тя наистина дебна от всякъде, тя се изразява в злоба, в завист и във всичките тези негативни чувства и емоции, които когато човек ги изпитва и той ги изпраща към другият човек, към жертвата, така да се каже, нещата се получават по този негативен начин. Тогава ще се запитат хората как да се защитат от тези неща. Има много начини за защита. Една от защитите е, да кажем, тези амулети, които аз ползвам и давам на хората. Другото нещо е покачване на вибрацията на човек, медитации, молитви. Не е хубаво толкова човек да качва такива снимки от своите преживявания и от това. Това все пак е лично пространство и личен начин на живот. Така че пазете се от тези неща, защитавайте се и бъдете бдителни. Бъдете бдителни за всичките тези ментални и мисловни магии, защото те наистина са много силни. Тези урочасвания, тези проклятия, наричания и всичките тези неща.